Здравейте, казвам се Людмила Данова, масажист-терапевт съм от повече от 20 години, 23 години. Започнах с приложна кинезиология да занимавам при почти 4 години. Малко случайно попаднах там, защото с годините на работа това, което ми трябваше, беше визуална диагностика. Винаги съм се интересувала от ползата на хората, защо много от моите клиенти се връщат, колкото и да работя, каквито и техники да използвам, се връщат горе-долу с едни и същи проблеми. И така по случайност открих модул визуална диагностика на школа Рефлекс, обадих се и така реших да се записвам, където ми обясниха, че всъщност това е втори модул и аз трябва да мина през мануално мускулно тестуване. Минах базовия модул и всъщност осъзнах, че това е моето нещо. Защото първо научавам много други неща, как по по-различен начин да гледаме къде са проблемите на хората, не това, което най-често се тиражира и на което сме обучавани. И така започна моето пътешествие с приложната кинезиология и всеки път научавам изключителни неща. И това, което е най-важно, че мога да го комбинирам с моята работа. Ето сега едни от последните случаи имам невероятни резултати, но едни от последните ми случаи са с работа с плоскостъпие. Изключителни резултати и стабилизация на глезенна става. Страшно много хора, това, което съм забелязала през последните 10 години, че всъщност поне 80% от хората, без значение на възрастта и от млади, всъщност имат плоскостъпие. И това винаги ме е вълнувало, защо все повече хора имат плоскостъпие. Така, едни от последните модули, в които ни научиха как да работиме с глезена става, с плоскостъпие, има невероятни резултати. Още след първата сесия хората се обаждат и казват: аз се чувствам стабилен. Другото, което много мощен ефект има, това е работата с белези от всякакво естество. Независимо дали операции, дали са цикатрикси, келоиди, с бемки, изключителен резултат. Това много ме радва и ме впечатлява. И така продължавам. Сега, например, си чакам с удоволствие емоционалните корекции, с нетърпение ги чакам, за да видя как тези неща ще мога да ги ползвам в моята работа, защото истината е, че за всичките години, в които работя тази професия, няма как да не почна да забелязвам, че много от оплакванията, с които идват хората, най-често хронични, те са на физическо ниво, всъщност за тях стоят емоционални причини. И аз искам да знам повече, за да помагам на хората.